Още едно ново насъждение. Тайбери. Да. Малина капина. Много интересен сорт. Ето. Надявам се добре да се хване, още повече, че вече пуска нови листа, макар и в саксия да е било. Тъкмо есента го засадих и на пролет ще се чувства добре. Храс. Това е капина. Аз имам доста, но тази е някаква гигантска. Да. Надявам се, че добре ще се захвани. Да. Ще наблюдавам развитието. Напролет мисля, че добре ще се развие. А това са моите капини. Ето ги. Които още зреят. Тук розове трябва да станат черни. Това е студоустойчив лук. Даде ми го моята братовчетка. Много интересно, като порасне на едно от перата, прави малки луковички. Студоустойчив и живораждащ. Много интересен.